Чакай, лут! Какво стана, бе? Ти си. Аз съм пич, аз съм тренирал в Лигата на Rocket League. Как? В Лигата на Rocket League? да. Дефенс, добре, фейк, нали? Чай, просто трябва малко да свикна. Фейквам аз. Оп, взехме. Фейквам. Ама ти да не си фейкър, бе! Така. Бат нищо при тебе. Бат нищо, малко се такова към деба. Към стримски. Никой не може да... Бат, чай малко става, брат. Бати, синергията сега идва. Сега вече идва. Моля да дойде малко по-бързо, окей. Моля малко по-бързо да дойде синергията, окей? Бати, готово е. Тук е, дошла е. Окей, Я погледни към камерата. Локин. Абе, Бате, акшен не се бам! Акшен имаше една работа и не се бам. Една скапана работа, окей? Стой на вратата, бе, брат. Ти къде отиваш? Изчакай малко. Добре, сега вече го правим, аз съм. Добре. Ти. Знам съм аз. Аре, бе. Аз дефендвам, споко. Какво дефендваш, бе, брат? Тя Вече аз беше дефендвам. друго. Мале. Бате, Веско, не Учи се бам, дефендваш. как ще се задник. Окей? Моля ти, защото Бате. почнато играеш, аз Бати, представям се, между другото, ако не дефендваш, какво ще да се случи? Стис. Знам, че съм аз, пич, аз съм от Rocket Лигата. Така, Виждам. така. Колко точки има Веско? 4 точки между другото. Бате, аз просто вардях до сега, или какво Добре, моля и тази да искаш, майка? извардиш, моля да... Бати. Опитай се да хитнеш топката. Влади, пич, аз съм хитнал топката, окей? Не, сега го правим, Добре, ти си. Виж какво пише на обинос, защо пише минус 10 000 евро. Окей, бар. Не, чакай малко, чакай. Сега ги правим, брат, споко. Изчакай, просто трябва да се търпили, окей? Аз не съм топката, аз не съм топката. Причи ми да играе. На кой аккаунт? Сега вече го правим, слушай. Кога? Сега вече го правим. Ти си. Не да цикам знаеш. Rocket League, мали трябва да вкарва. Дали? Кой е това? Банете мастер. Перма бан за винаги, for life. Ти пазиш! Той пази. Ама не бе, защото каза банети мастера и аз съм мод и викам да банна мастер. Алекс, искаш лекар да ти обясни какво трябва да правиш. Пич, аз знам какво трябва да правя. Веско иска да забележите как Веско пази в жълто. Веско просто гледа вратата. 6-0, добре, at this point дай форфитна. Не, чакай, луд. Кое да изчакам повече? Чакай, обращалката, сега правим. Къде? Не, аз за сега се легаях. Бате, не, чакай малко, чакай. Аз не знаех, че с толкова зле и се отпуснах. Сега вече почвам. О, не ти. Добре. Ти си задник! Не е вярно. Добре. Веско, Чакай, още един път сейфах. Брат, споко, не е нужда да минаваш през мене. Окей. Фейк? И той фейкна? Не. Оп, сейф. Аз сейвнах? Не ти? Аз за Сейвнята? сейвнах. 50 плюс 50, виж. Вкарате няма да спечели тази. Аз това кам, дай на форфит. Бат, не. Споко пича Направи съм нищо тук. по-просто, аре бе, Алек, брат, направи нищо по-просто е луд. Бар, Аре бе, Алек, връщай. Аре бе, човек. Бат, много си слаб, бе, брат. Бат, много си слаб, дева. Ти си, аре, направи нещо, Какво да направя? Обясни ми какво да направя. Аз знам, брат, нещо, поне нещо, брат. Бат, той е много висок. Може ли да форфитне? Може ли да натиснеш форфит? Натискаш форфит, окей? Пускай фор за 6 лет. Смисъл? Аре пак, бате, аз съм топ. Бате, аз много ги пазя. Аре бе, Алек, сериозно ли? Алек, играем, Алек. Няма как да игра. Той ма умен. Какво направи, Лик? Аз трябва да споко. Хапваш ли? Да. Веско, единствената причина си над мен, защото сейвна една топка, разбираш ли? Единствената. Ти е вярно. 30 точки не се прави с един сейф, мой брат. Бобка храно, тук ли сте? Ще цъкаме срещу вас. Брат, сенца вярва между другото. Аз до сега се Аз ще съм локинал на себе.
Аре, Аз слагам сега се е паха, ма гледай сега става. Добре, ако ще после моите ви. Чис. Тата пусти. Найс. Аз съм. Споко. Локинвам. Веско, ти къде си, Веско? Мокни, тук съм, брат, мислех, че ще центрираш. Споко, аз дефендвам. Бати, те минават през мене, бах ти... Споко, найс сейф. Изруите стига. Няма, не мога да вкара, те са задник. Добре. Крон ще удариш от нея приятелка. What the fuck? Майко! Коса! Мале, брат. Аре, дръп, Направо стейкна го. виждах. Yeah, get the fuck. Добре, тис. Айде, Добре, дръпс, айде, дръпс! чо е? Айде, дръпс! Поставя бе, най-големия! Анана ги пап си ке нарича карден гиро посасни. Веско, как ще имаме шанс? Оставаш, ще дадем 70к точки на някой, знаеш ли това? 70к точки на един човек ще дадем. много ясно е. Висока, днеска Ама бъде той- воден, брат. Ама той е... Настръхнал се, Ама бата, той е да. the real one. Не, много силно. Добре. Бате, много Найс. се пребах. Найс, тия мислеха и двамата. Бате, и аз я мислях на копеле, чай, че много се пребах. Лошо. Кликнах. Ох, чай. Много е подар, Чай, много трябва да е стана подар, няма. по-удобно. Мисля, хранов е задник на тази игра. Нищо не направи. Я се мислях. Аре, дръпс. Веско, къде си? Като. Подавам те. Не те подавам. Не е натам, Веско, не е на... Не. Бате, не на това! Към вратата, бе, брат! Защо бъде към вратата, бе, брат? Брат, не е нашата врата, това. Трябва да стане колко е слаб, какво става, бобе? И се бате, let me lock in. Не. Добре, той е слаб на Букук, не се еван, той мисля на празна врата. Той е слаб на Букук, как ще е слаб на Букук? Чакай, ти си, аре, бе! Брат, защо стоиш и я гледаш? Бате, един път я засили към вратата, после стоиш и я гледаш, не мога, брат, не те разбирам. Аре, тръпсар, никой не Добре, иска да ме браво лаки. е, Никой браво не е, искам да ме браво е. лаки. Бате, голем кур. Нищо е задник, той мисля това. Добре бе, Веско бе! Сейф. Хух. О, фак! Кай, че на косъм биш. Педераско. Давай, Алек, Бате, виж, врата. излязох! Алек, я виж, Алек е жив привид за това, че има хора, които не могат да играят игри, това не е вярно. Добре, че Веско да кери отбора. Това трябва да е рейджбейт. Веско има 12 точки. Ти бърза. Аха. Какво ти става, ти бърза ти, Алек? Брат ти вкара два от тяхните голове, разбираш? Спря. Мислях, това тук трябва аз да е мислях. това. За първи път мислях. Брат, он гад. Всичките съм ги спасил, които съм бил там. Не се ебам. Добре. Само и пусни. Добре. Направете път на царя да се снимам стори, Аре, бе! Ико, Дона motherfucking God, с 36 лет, най-големия long time no се поставя и Кимовски. Бате, най-големия, не виж сепски. Ти. Вече съм лукин. Излизай. Бате, дал и гноз хедшот. Бате, дай ти си. Фейк? Вързем, тежко им върза, брат. Ма то ти направи два от техните голови. Бате, да, ако не бях аз нямаше го Това направя. го, реално ти вкара един, го вкара Бате, ти, да. а другия Това да просто стоеше и избързне, гледаш сега, топката. Окей. Реално Зонка, другия моля да просто твърдиш стоеше и на гледаш. нещо. Окей, рематч. Не, чакай го. Фейкове? Чакай. Добре, Добре, ти си, супер. давай. Давай. Добре бе, Веско бе. Добре бе. Гледам Бака. Бате, добре бе. Няма. Май не стана това, което искахте, приятеле. Давай, влез вътре. Кай е Полс, what the fuck, бях там, просто той се изстреля по-високо. Добре, ти целият диалог тук беше малко странен, няма да бъде. Не. Оооо, бъде... Те е във бързалици.
Завърих 6 точки на вас, Алекс, знам, че не съм много... Но просто толкова ям. Дале? Кръсе, аз заклей. Давайте Заклей се. си. Дале. Заклей, ще се заклел. Ти си. Не съм. Ти... Как не съм, бе? Добре. Колко е, брат? Давай. Колко е? Само и пусни. Ауф. Бате, някой ме изпревари. Добре. Правим. Е, това е лут. Чакай. Не, бе. Еми, Добре, дай. Правим. Бате, аз съм просто тежко изпържен. Давай, аре, Алек. Аре, мой брат. Моля те, брат. О! Добре, хубаво, че те не могат да играят. Бе. Наистина, Добре, те са бе, actually момчета. Те actually са задник. Добре, бе, момчета, браво, бе, Те actually момчета. Те actually са задник. Добре, бе, момчета. Само ще си. Не, бе, споко, не се притесняй. Мале, Само не Хранов колко е задник. Леле колко са задник, момчета, не се бавам. Бай. Не! Качай, Веско! моля те, скочи. Добре, как да скоча? Бате, Веско, Как? ти си Как? по-топка. Брато, ти си по-топката и ми викаш Веско, окей? В смисъл, в коя вселена, брат? Добре, изглежда. Бате, виж, моля те, виж, брат. Бате, ти лутлис. Те, брат. Бате, на косам. Защо в чата пишеш за 16 годишния, брат? Какво става, бе? Actually, ти не знаеш, аз мислех на фри врата. Actually, да пробваме ли топките срещу нас четиримата? Бяме в дупе. Или? Звезда. Аз влезнах. Добре. Влезнах си. Бате, няма как да не бие и не се еба. С Actually невъзможно да не бие. Двама на врата, двама напред. Не, дай да не играем като гео, играй болчейство, ама, защото той един не стои на врата сега. Някъде Аз да не няма бие. да си... Бро, како нямате шанс? Те мислят, че нямаме шанс. Окей, джи един по-малко. Окей, фейкнах, Чакай, фейкнах. как така? Окей. Трябва болчейсваме като ури. А ако ни бием между другото, тази игра никога повече не е Наистина, игра. обещавам, че ще изтрим играта, без чак. Какво става? Окей. Най-големия, какво става, бе, Вики? Как си ти? После тръгвах да гоня буса, забравих, че имам инфинит. Йос. Бай, верно. Смисъл? Зрител за топката, аеро. Окей! Инсейн! момчета. Някой да пусне предикт, ако няма жълто. Бати, виж какво прави братлето е мой. Пуснете предикт, Виж какво прави братлето е мой. Чай, пулс. Чакай, Добре, чакай, стига, какво става, бе, брат? Чакай, бе, Алек. Бате, какво? Не мога да направиш това. Actually не мога да направиш това. Много е бързо. А, то иска да Не, пише. чакай. Няма. Да той беше един гол. Много е бърза да Той ще ни задели топката, бе! What the... Я, пичове. Кой е? Не знам, някакъв Rocket League Pro Player, бро, някакъв план, не знам. Май наистина да си измислим някаква схема. Добре, Бате, а диспойт искате ли някой да свири на врата, бе? Няма да ти помогне. О, тай вътре! бе, как са кефи Добре, не може с такъв гей, бе, И- брат. Actually не може с такъв гей, бе, брат. Моля бе, искам да забележите как 4 човека играят срещу един и са кефят, че тък му е влязал първия гол. Наистина. Дайте, можете един човек, бате никакъв. Ние трябва да му То вземем. просто Не е вземем. жалко, разбирате ли? 20 плюс 20 плюс 20 плюс 7. Това е много лесно, бе, госпожо. 6, 7. Аз забрав. Бат, Не. в момента точно ме. Дали, Трима бе? човека отива за топка. Той е сам. Как стана това? Той прави. Не, той е научил буста. Да, бой. Бат, аре, аз знаеш какво? Matter of fact, това е моята мисля, ще го гърме на себе. Аз не мога фана. Брате, и аз ти се опитах Аз преди не мога малко, ама фана. не става. Добре, защо Не, това? бе. Това го вкара някой от вас. Не е вярно, Не не е бях вярно. аз. Не е Не, вярно, човека не ще е бе вярно. много лесно. Я да видим някой Той кой си го беше. вкарал. Буквално той си беше. Буквално си беше той. Какво правя? Той ще влезе в нашите.
Няма. Добре, кой има пут? Бобка! Бобка! Защо ме махна, Бобка? Бобка, няма допълнителни точки, ако пуснеш, окей, няма. Какво става, бе, Митева? Как е Митева? Бъде промо е бамай. Е, Ние наистина сме жалките. Как ни минава всичките така, Не бе? знам, брат, не разбирам, бе. Аре, А дръпс. така е да се знае. Ние ще се вкараме сами, ни трябва той. Аз фейкнах? Фейкнал бил. Какво си фейкнал, е, колега? Споко, това е за мен. Не, да. Окей. Да, добре. Какъв сейф? Няма... Кравен едно най-големо на такова, бе. Чет съм в 0 напечена игра. Алек фейква, фейквам. Бат, аз не разбирам как я удръж така на Ей! тавана, бе. А, добре, той защо акша изру. Не се ебам. Той... Път, аз се знам какво става. бе. Той е по-сложно, отколко да играеш срещу двама, брат. Как така е? Добре, Така е, брат. проблема, Никой ще брат? ми обясни. Едно за 7, 5, Никой 6, ще пак ми е ръб. обясни, да. Някой моля би се къде е проблема и не се ебам. в 4 мани. Бате, не може да е толкова тегъв, бе, брат. Айде, Ето! дърпай. Нашия шанс. Пусти я, бе! Пуснах я. Добре, ма кой е удар, бе? Направиха, бе! Ба, Маре, Джиджи. единствено Джиджи. това зле, брат. Пуснах я. Вау. Ей, хубаво, добре, няма станат 8 поне. Да, Поне няма станат 8. И сега... Бате, не, втората ще няма кажа. смисъл, не се ебам, няма смисъл да пуснем още една. Без шак. Да, аз така виждам. Аз actually мисля, че няма смисъл да пуснем още една. Защото няма... Да, така Аз е. мисля, че трябва да бъдат около 3 човека за да е феер. Без шак. Купених как беше 3 до сега. Бате, пробвах се цъкам Rocket League срещу топки и никога повече няма да си го прочитам, окей? Никога повече.